Слава на Бога, брат и сестри! Нека се радваме, че пак сме заедно, че сме с Него и в Него. Тая сутрин ме събудиха едни думи. Затова дойдох, за да има живот. И да има живот в изобилие. Една сестра ме помоли, тъй като не може да дойде, тя на работа. Да разкажа това, което и се е случило тая нощ. Тя имала навик всяка вечер да чете по една-две глави от Библията, да се помоли и да се ляга. Но е била много изморена и решила тая вечер да не се моли и да се легне. Ляга си, изморена, но не може да спи. Става 12, 1, 2, 3, 4. Не може да спи. Става, прочита една глава от Евангелието, помолва се, ляга и веднага заспива. И се е събудила към обед. Тя е втора смена на работа, за да не закъсне. И разбрах, вика, че Господ иска да ни вижда, иска да разговаря с нас, иска да четеме Словото Му, иска и да Му говориме в молитва. И понеже чух тия думи и отворих да прочета, потърсих ги в... Знам, че беха в Евангелието от Йоанна, там първите глави, дали беше трета, четвърта, но така отворих на посоки и точно там прочетах. За пастирът и неговото стадо. Искам да прочетем тая глава. Това са думи на Исус, защото времената са такива и много хора казват, какво ли ще стане с нас, какво ще бъде с нас. Нищо няма да стане с нас, защото Господ ни държи в ръцете. Така, 10 глава от Евангелието според Йоанна. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата на кошарата на овцете, но прескача от другаде, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата, овчар е на овцете. На него вратарят отваря, и овцете слушат гласа му и вика овцете, своите овце по име и ги извежда. Когато изкарал всичките, върви пред тях и овцете го следват, защото познават гласа му. А чуж човек няма да следват, но ще побегнат от него, защото не познават гласа на чуждите. Тази притча им каза Исус, но те не разбраха какво им говореше. Тогава Исус пак им каза, истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овцете. Всички, които са дошли преди мене, са крадци и разбойници, но овцете не ги послушаха. Аз съм вратата, през мене, ако влезе някой, ще бъде спасен и ще влиза и ще излиза, и паша ще намира. Крадецът идва само да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като остави овцете, бяга и вълкът ги разграбва и разпръсва. Той бяга, защото е наемник и не го е грижа за овцете. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават.
Също както Отец познава мене и аз познавам Отца. И аз давам живота си за овцете. И други овце имам, които не са от тая кошара. И тях трябва да поведа. Другия превод е да приведа. И ще чуят гласа ми и ще станат едно стадо и един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. Имам право да го дам, имам право пак да го взема. Тази заповед получих от Отца. Поради тези думи пак възникна раздор между юдеите. Мнозина от тях казваха: «Бяс има, луте, защо го слушате?» Други казваха: «Тези думи не са на човек, хванат от бяс. Може ли бяс да отваря очите на слепи?» В предната глава е описан случая с изцелението на слепородения. И настъпи в Йерусалим празник на освещаването на храма, беше зима. Исус ходеше в Соломоновия храм на Атрем на храма. Тогава юдеите го заобиколих и му казаха: «До кога ще ни държиш в съмнение? Ако си ти помазаникът, кажи ни ясно». Исус им отговори: «Казах ви и не вярвате. Делата, които върша в името на Отца си, те свидетелствуват за мене. Но вие не вярвате, защото не сте от моите овце. Моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам. И те ме следват. И аз им давам вечен живот. И те никога няма да загинат. И никой няма да ги грабне от ръката ми. Отец ми, който ми ги даде, е по-голям от всички. И никой не може да ги грабне от ръката на Отца. Аз и Отец едно сме». Юдеите пак взеха камъни, за да го убият. Исус им отговори: «Много добри дела ви показах от Отца. За кое от тези дела искате да ме убиете с камъни?» Юдеите му отговориха: «Не за добро дело искаме да те убиеме с камъни, а за богохулство, и защото ти, бидейки човек, правиш себе си Бог». Исус им отговори: «Не е ли писано във вашия закон? Аз рекох, богове сте вие. Ако са наречени богове онези, към които дойде Божието Слово, написаното не може да се наруши, то на този, когато Бог освети и прати на света, казвате ли: богохулствах, защото рекох, аз съм Божий син. Ако не върша делата на Отца ми, не дейте ми вярва. Но ако ги вършат те, макар да не вярвате на мене, вярвайте на делата, за да познаете и разберете, че Отец е в мене и аз в Отца». Пак искаха да го хванат, но той избяга от ръцете им и отиде отвъд Йордан, на мястото, където Йоан попреди кръщаваше, и остана там. И мнозина дойдоха при него и казаха: «Йоан не извърши никое знамение, но всичко, което каза Йоан, за този беше истинно». И там мнозина повярваха в него. Амин. Господи, благодарим Ти за това слово, благодарим Ти за тия чудесни обещания. Никой не може да ни грабне от ръката Ти, защото тия, които са в ръката Ти, са едновременно и в ръката на Твореца и Господаря на Вселената. И никой не е по-голям от Него. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти дойде на тая земя, за да имаме живот. И да го имаме този живот в изобилие, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, и ние Те молиме за тия наши брати и сестри, които са в отеснение, които са притиснати поради вярата си, ги преследват, някои дори ги убиват. Господи, ние знаеме, че тялото може да бъде убито, но не и душата.
Молиме Те, Господи, за всички нас, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни утешиш. И царявай ни, Господи, предупреждавай ни за събитията, които има да дойдат, да не се очудваме, но да вярваме на Твоите обещания. Защото си ни дал преголеми обещания, царю на царете и Господи на господарите. Молиме Те за тия, които са болни. Молиме Те за сестра Ценка, за която се обадиха, че е паднала и се ударила и може би е в болница. Помилвай я, смили се за нея. Милост, Господи, за Красимира, милост за Цветелина. Помилвай ги, развържи ги, цери ги. Молиме Те, Господи, помилвай Георги и цери го. Молиме Те за Марин, Господи от Варна, изцери краката му, покажи милост към него. Господи, помилвай ни, изцери душите ни, изцери телата ни. Господи, бъди с нас, бъди в нас, бъди с домовете ни, бъди с народа ни, Господи. Всичко това, което става в този народ, ти знаеш защо е. И ние те молиме отново. Ето, четеме тук за кръци и разбойници, които идват само за да ограбят, да излъжат народа и да го ограбят. Ние те молиме тия кръци и разбойници да ги разпръснеш да избягат и да останеш, Господи, ти нашия пастир, нашия цар и господар. Бъди ни цар и господар в живота ни, Господи, и слава Тебе. Благослови църквите си в България. Благослови и помилвай и народа ни и подари спасително покаяние на всички наши роднини. Моля Те за Красимир, Господи, не знам защо ми се спира молитвата за него, но Ти знаеш каквото е съгрешил, прости му и помогни му да се свести, да се опомни, да се обърне към Теб, за да бъде спасена душата му. Смили се за всички наши роднини по плът. Смили се за тия сънародници наши, които са далеч от България, бъди с тях, помагай им, Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Господи, помилвай страната ни, слава Тебе. Нека да изгрее слънцето над правдата над България. Светлина да дойде върху този народ. Господи, да се свести и упомни целия ни народ. И всички ние да ходим в светлината. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, поклон на името Ти. Амин. Така може да се... Моля. За Ценка виждам двама мъже, едно на една носилка и я вкарват в линейка. И може ли болница отиша? Отпаднала е в банята, ударила си е главата и... Погрижи ли са се за нея? Сигурно е в болница. Не знам защо, но вярвам, че не е случайно. Господ ми отвори това слово и вярвам, че е от Святия Дух, за да прочетем тия думи. Аз дойдох, за да имат живот и да имат живот в изобилие. И никой не може да ги грабне от ръката ми. Никой не може да грабне от ръката на Исус. Но ние трябва да бъдем от Неговите овци. Дали сме от Неговите овци? Кои са тия, които са Неговите овци? Ония, които слушат Словото Му и го пазят. Които обичат да слушат Словото Му, които обичат да го четат, които обичат, като се съберат да говорят не за клюки, клевети и разни работи, дето не са сигурни, а сигурно по този начин да попаднеме, нали, като разпространители на лъжи, а да си говориме върху това Слово Божие. Тия са Неговите овци и Той ни извежда и ни дава паша и ни говори и ни насърчава и ние знаеме, че този живот ще премине, той е такъв, тук е дула на смъртната сянка, има страдания, има болести, има проблеми, но ние вярваме, че дойде времето, когато заедно всички Неговите овци ще ни събере на едно место. И това место е стъкленото море. Ние говориме по събота по откровението.
където всички заедно ще пееме тия сионски песни, които прославят Господ Исус Христос. Там тия песни ще се пеят. И така ние още от тук чувстваме, когато ни се запяват. Може да работим, може нещо да сме заети, изведнъж нещо вътре в нас започва да ни пее тия хубави сионски песни, с които се прославя нашия Господ и Спасител. И нека да помнят всички, ние да помним всички християни, че Той ни е дал чудесни обещания. Който дойде при Него, никак няма да бъде изпаден вън. Който и да е много грешен, много нечист, много какъвто и да е, лош, зъл, но идва при Него, той няма да бъде изпаден вън. Защото е казал, че замъждял фитил няма да угаси и пречупена тръст няма да презре. Няма. Защото много християни са отчаяни, дали ме обича Господ, дали не ме е отхвърлил, дали не, да ме обичате, защо дойде Исус на тая земя? Аз дойдох, за да имат живот. За това дойде. Защо дойде? Защо се остави да го бият, да го заковат на кръста, да го заплюват, да го унижават? Защо? За да имат живот тия, които повярват в Него. За да имат живот тия, които го обичат. Тия, които го обичат, няма да бъдат отхвърлени. Разбира се, неговото приятелство е малко с по-завишени такива условия, че уния, които го обичат, какво ще правят? Ще пазят Словото. Нали не тия, които казват Господи, Господи, уния, които вършат волята на Отца, те са моите приятели. Освен това, ние предупредил в Словото си, че има хора, които слушат Словото му, но не го изпълняват. И го забравят, както там в притчата за сеяч. И го забравят, идват връбците и изхълвават го дяволите и ние забравяме какво сме чули и какво сме. Но има нещо, което всеки един от нас трябва да знае. Трябва да познава гласа на нашия Спасител. Трябва да познава гласа на Святия Дух. А Той е казал какво ще говори Святия Дух. Той говори всичко онова ни припомня, което Исус е говорил на апостолите. Това говори Святия Дух. Нали? Това говори. И когато Той ни припомня тия стихове от Писанията, знайте, че това говори Святия Дух, за да ни насърчава. Защото лукавия ще ни говори също Божие Слово, но ще го изопачи. Наистина ли Бог каза да не ядете от дървото? Наистина ли Бог каза? Ето Той ни прокарва съмнение. Наистина ли Бог ще ви опази? Ами ще ни опази. Това е Бог. Той не може да се откаже от думата си. Никой не може да ви грабне от ръката ми. Никой. Никой. Какъвто и ще да е, който и ще да е. Аз съм заплашван много пъти и ви казвам, че ето тия човеци, които се опитваха да заплашваха ме, много лесни начини имаме да те ликвидираме, и цинираха ми автомобилни катастрофи, не знам какви работи, тровиха ме и нищо не се е получава. И сега като ме видят в трамвай, качва се някой в трамвай, като ме видят се опули и скача от трамвай и бега. И аз го викам, къде бегаш бе, чакай да се видим бе, ей, стой! Защо? Аз съм го опитал. Не могат, не могат, докато Господ ме държи в ръката си. Само ние сами трябва, можем да бъдем изпуснати от ръката. Ако обърнем гръб на Господ, тогава Той не се натрапва, дал ни е свободна воля. Дал ни е свободна воля и там Димчо ми пита, ангелите дали имат свободна воля? Не знам. Дали могат те да правят какво си искат? Не могат. Те не могат да правят какво си искат, защото са покорили напълно своята воля на Божията воля.
И в крайна сметка ние също трябва да се стремим към това, да покорим нашата воля, да възпитаме нашата воля на Божията воля. Да възпитаме нашата воля и тогава в едно общество, в една църква, когато тия хора са с възпитана воля и вършат Божията воля, но това общество разцъфтява, това общество върви от победа към победа. Защо хората се разгневяват? Защо хората негодуват? Днеска говорех с една сестра по телефона и тя казва за себе си. Аз се разгневявам по две причини. Първата причина е, че искам да бъде моята воля. И втората причина е, че аз за себе си като жена съм суетна. И това ме кара да се разгневявам, когато ми се нарушава моето желание и моята суета. Сега тя за себе си. Има и мъже суетни, но за съжаление сестрите са по-суетни. И като не се изпълни нейното желание, нали това, което иска, тя се разгневява. Но по същия начин и децата. Те искат техната воля да се изпълни. Още от манички. Сега децата били много агресивни. Що са агресивни? Ами защото сте ги научили да искат своята воля. Ако децата се научат от мънички да казват Отче наш да бъде волята ти и се обещава на тия деца ще имат възпитана воля. И те ще знаят каквото и да става, че ще се покорят на Бога, ще се покорят на родители, ще се покорят на учители, на началници. Тогава ще има мир и тогава ще има благословение. Той дойде, за да имаме живот. За това дойде. За това напусна небето, остави славата в небесата, за да имаме ние живот. И както брата каза, има хора богати, ние сме свидетели тук, някои сестри и брата, ходили сме при много богати хора, но те са нещастни. Те са нещастни, аз знам, че са нещастни. Те имат проблеми. Имаше един на времето човек, който беше отговаряше за Министерския съвет. От партията, от Централния комитет на партия, отговаряше за министрите. Но той беше нещастен. Той имаше внук, който беше на количка и се занимаваше с него. И дома имаха проблеми. Ето, много богат. Слава, власт, обаче нещастен. Но това, което ние сме изпитали, и ако някой не е изпитал, да изпита тая благодат, това, което пяхме, Бог е мой приятел в тая песен, това е сигурен белег, че тая благодат идва от Отца на светлините. И Той дава благословение, Той дава и изцеление, ние сме свидетели на много такива случайни изцеления, на благословения, на промяна на човека. Той прави тая промяна, но не може да го направи без нашето желание. Не може да го направи. Той ни е дал свободна воля и човека трябва да поиска. Да поиска да бъде спасен. Да поиска да бъде изцерен. Да поиска. Затова Исус ги караше. Прокажения. Какво искаш? Ми да ме очистиш от проказа. Бъди от ти какво искаш? Ми да прогледам. А ти какво искаш? Ами сина ми да бъде развързан и освободен. Ако можеш, стори нещо. Ако можеш, повярвай. И царението става чрез вяра. Ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за това, който вярва. И така Господ не остави нито един, който дойде при него и каза, искам това. Не го върна назад. Върна, не върна фактически двамата, майката на Заведевите синове. Нали? Но те какво поискаха? Единия син да седне отясно, другия отляво. Ами отляво на Исус знаете ли кой е? Бог Отец. Нали? Бог Отец, ако може да
слезе от престола и да седне единия от... Не знаете какво искате. Можете ли да се кръстите с кръщението, с което аз ще се кръстя? Можеме! И що можете, ще се кръстите. Нали, и двамата братя са минали през жестоки изпитания. Ще минете през кръст. Почти всички апостоли са били избити с изключение на апостол Йоан. Всички апостоли. Голяма част е от 70-те апостоли и те са минали през такива страдания, мъки, но те са устояли, защото са виждали и са знаели това, както дякон Стефан видя небето отворено, видя славата Божия. И какво значи тия страдания? Че го убият с камъни. И колкото го убиха, и той се молеше: Господи, не им зачитай този грех. Не им зачитай този грех. А ние нашето нещо ни толкова малко ни обидат и ние сме готови да скочим. Ти ли ще ми кажеш? Ти ли ще ми кажеш на мен? А те го убиват с камъни, а той се моли: Господи, прости ми. Не им зачити този грех. Не знаят какво правят. И сега, къде сме ние? Живеем в едно трудно време. Народа протестира, защото ние редовно се молиме. Не знам, Господи, избави България от грабителите. Избави ни от пладнешките кърци и разбойници. Избави ни. И той действа по някакъв начин, за да бъдем избавени. Но този свят, целият свят лежи в лукавия. Най-важно е да бъдем опазени, да бъдем в неговата кошара, да бъдем от неговите овци, защото в кошарата ще влезнат и кози. Кози, които ще мушат овците, ще ги нараняват, ще негодуват. Не, че козите са лоши животни и те дават повече мляко от овците, но овцето е пък по-маслено. Но Господ не одобрява козите. Защо? Защото са непокорни. Козите правят пакости. Има нещо, което... Защо ни... нас са ни подигравали? Вие, като... Вие вика, християните са като овце. На мене са ми го казвали. Вие сте като овце, бе. Вие не се борите, бе. Вие не сте против революциите. Бе, кво да правим тия революции? Кво да правим, като Библията е описана революцията на еврейския народ? Направиха революция, избиха 1 100 000 души. И унищожиха целия Йерусалим. Ето резултата на революцията. Ма не е само тая. Да не говорим за унгарската революция, що народ е избит. За руската революция, що народ е загинал и каква полза, и каква полза от всичките тия революции. Ами народа върви напред, вика. Напред върви народа. А нашето верою е съвсем друго. Ако те удари от едната страна, обърни се и от другата. На времето, като младеж, понеже съм тренирал бокс като младеж и казах: Господи, е това изречение няма да мога да го изпълна. Значи, ако някой ме удари, ще им остовара едно круше или един прав лев или десен и ще го свала долу. Не мога да го изпълна. Обаче се оказа, че може. Първо, на халите дойде един младеж и казва: ей, искам да се бия с теб. Защо ще се биеш с мене? Какво съм ти направил? Не, бе, не, така, харесваш ми и искам да се бия с теб. Но защо ще се биеме, бе, човек? Има там боксови рингове, отиди да тренираш там, ако искаш, ще те заведа там. Познавам доста треньори, ще те заведа там да тренираш да се биеш. Тук на улицата е срамота да се бие. А, бе, човек, ти чуваш и какво ти говоря, бе? Бехме точно на кръстовището на халите, там имаше едни колони и една Волга беше спряла и той удари по Волгата, удари: абе, ти чуваш ли, че искам да се бия с тебе, бе? Волгата беше на червен сигнал. Шофьора следна от Волгата
завъртя го, така да си го нагласи, и като му удари един, и он се плюсна там на плочата. И аз отидах при него и към. Знаеш ли тая приказка? Да би мирно седело, не би чудо видело. Айде, чао! Втория случай беше в на Красно село си върва, носат две торби с книги и се извърте един и като ме удари тук, тогава ми падаха предните зъби отгоре и ми изкърти един зъб. И аз се спрей, гледам го спокойно и казвам, момче, може ли да ме удариш още един път? Аз съм християнин. И той замахна, ръката му застана така и се оплаши и ме гледа. Го ударим още един път, бе. Не бой се, аз съм християнин. Може! Божията благодат дава. Може. И съжалявам, че съм изговорил тия глупави думи. Не мога, ако ме ударят от едната страна, да обърна друга. Ама такива трябва да бъдем и християни. Не да правим революция. Не да отвръщаме. Аз си отмъщавам. Как ще си отмъщаваш християнино? Как ще си отмъщаваш християнино? Не отмъщава. Християнина прощава. Това е. Прощава. И тогава ние сме от неговите овци. И той има начин да ни защити. Има начин. Трябва да ви говоря цяла нощ. Колко номера са ми правили, какви номера са ми правили и не са устояли, не са успяли, защото некои те пази. Началник на 6-то районно, след това стана на градско управление на МВР. Дойде при мен и казва, ти имаш човек, имам, и е сигурно некой министър, по-голем от министър. Няма по-голем от министър, има. О, да, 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 другаря Живкови. Викам, по-голем е от другаря Живкови. Абе, нема по-голем, бе, Додор Живков е най-големия. Ним е по-голем от него. Той мисли, мисли. О, да, вик, има другаря Брежнев. И той така си отиде и мисли, че Брежнев ми е на мене приятел. Кой е нашия приятел? Бог! Бог е мой приятел. Не се съмнявайте. Бог е нашия приятел. Той, който ни защищава и ни пази. И никой не може да ни грабне от ръката му. Каквото и да прави, не може да ни грабне от ръката. Ако той иска да ни опази. И може да ни опази. И може да ни опази. Дори аз в събота им казах, че нали, аз бех тровен няколко пъти и един път вярвам, че умирах, защото отидах на стъкленото море и се помолих и казах, Господи, върни ме обратно. И се върнах обратно и като си легнах там в леглото, само чух тук от тая страна, от лявата, дишай! И аз поих дълбоко въздух и се събудих целия век. И смръзнал лед през август, мисля, че беше това случай. Но сега, наскоро, като дойдеха едни такива мисли на отчаяние с някои хора, разправи и казани речени, и викам, Господи, що ме върна? И веднага започнах да изтивам. Почна ми, падна ми кърното на 100 на 50 и се сетих, казах, колко лесно е. Заспиваш, пада ти кърното, заспиваш и заминаваш. Викам, Господи, а, още е рано, чакай, не ме бзи. И кърното се дигна нагоре. Толкова е лесно това. Заспиваш, тялото остава тук и заминаваш, като искаш. Затова внимавайте, какво говорите, защото имам сестри, да ме вземе Господ, да ме вземе от 10-20 години ги чувам, да ме вземе, да ме вземе. Да те вземе, ама като вземе да те взима, после... Знаете, тая приказка, нали? Там една баба викала, Архангел Михаил е, ела да ме вземеш, само ме тормози моя мъж. И една вечер мъжа и вземал един чаршав през нощта, завил се и аз съм Архангел Михаил, кой иска тук да го взема? И бабата казал, Архангел Михаил е, вземи и внучката, мен ме остави.
Да не ги говорим тия приказки, защото понекога се случва така. Молехме се за един наркоман. Йохан се казва. Ние се молиме Бог да го освободи от наркотиците. И на другия ден Йохан умре. И майка му вика, докато вие се молихте, освободи го Господи. Той беше на 30 години, да е бил нека между 25 и 30 години. През цялото време тайно в сърцето си вика, Господи, прибери го. Господи, прибери го. А аз през нощта чух, както искате, така получавате. И веднага се обаждам, абе, сестра Минка, какво стана, бе? Чух глас, както искате, така получават. Еми, прибери си, прибери си. Господ не се бърка в волята ни, но Господ да промисли за тия, които са болни, които ще да се те, да се смири, да ни изцери. Но тия болести в повечето случаи са резултат на грех. И ние тук се наказваме, за да не бъдем наказани там. Защото тук, сигурно сте чели за един случай, има за един светия, който в Египет бил много известен там, вършил големи чудеса, знамения и живеел в една барака там, в пустинята. Една вечер обаче дошъл през нощта някакъв монах, уж монах, и казал, може да ме приемеш, защото съм закъсал пустинята. И като излезнал той, видял, че това е едно много красиво момиче и иска да спи с него. И той казал, плес вътре в колибата, аз ще дойда след малко. А той събрал дърва, направил един огън, лезнал в огъня, тя изкочила, дрехте му горят. Какво правиш, бе? Ами, тук ще гора 15-20 минути и един час. Ами, ако влеза при тебе и съгреша, после трябва да гора цял вечер. Един час ще гора и ще мине, а после? Може би сте гледали, може би има един Свети Патрик в Шотландия или Исландия. Същата история. Той се моли за болни, болните оздравяват. Идва една красавица при него. И той изима брадвата, секал дърва и си сложил палеца на дръвника, отсекал си пръста и казал, без един палец може да влезе в небето. Ма какво направи? Връщай се, махай се от тук. Защо ви ги казвам тия неща? Защото ще дойдат изпитания. Ще дойдат изпитания и на вярващи. Не само такива изпитания. Искам да проповядваш еди омраза против еди който. Или омраза против тая църква. Ето ти едно купърче с пари и почваш да проповядваш. Казвам ви го, че и с мен се е случило. Брат Петре, дошли сме да те поканиме да дойдеш в Канада и в Съединените щати, ще те водим от църква на църква да проповядаш. От църква на църква. Ние ти плащаме. Квартирни, пътни, дневни, нямаш проблеми. Но трябва да проповядаш против католиците. А, не, аз не против. Не мога против да. Защо да? Аз нито им знам живота, нито им знам... Нали, не, ако дойдеш да пропадаш така, тръгваш на няма да тръгваш. Не ми трябват парите ти, нито пътните ти, нито дневните ти, нито еди какви са. Ще дойдат изпитания. Ще дойдат. Защо не се съгласявам да отида с тях? Защото това не е Христовия глас. Това не е гласа на моя пастир. Другия глас беше, заповядай, ще ти уредим документите, заминеш за Англия, да учиш богословие, се върнеш след една година, ще научиш английски език и ти предлагаме.
Три длъжности да си избереш. Пастир на Конгрешанската църква, пастир на 50-ната или в 50-ната да станеш владика, не си жени. Отиваш и слушаш. Не мога да отида. Защо? Защото вие ще искате от мене да правя нещо, което моя Господ не ми е разрешил. Ами тук само ще слуша един подпис. Ами прочетете ми това, дето ми го предлагате да се подпише. До началника на държавна сигурност, другар началник, моля да ме приемете за ваш сътрудник, обещавам да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби. Подпис. Нема да се разпиша. Защо? Защото това не е гласа на моя Господ. Защо? Кажи защо. Защото не искам моите брата и сестри да страдат заради мен и някой човек да пострада заради мен. И ние не искаме. Ние искаме хората да не страдат, но искаме да знаем истината. Искаме да знаем истината. Добре, де? Истината е записана в Библията. Вие защо мразите Библията? Там пише не лъжи, не кради, не убивай. Да, ама пише и за червения звяр. Пише. Пише за червения змей. Пише. Не можете, другари, да знаете истината. Защо? Защото вярвате на лъжата. Вие вярвате, че няма Бог. А истината е, че има Бог. Това е истина. А вие сте повярвали на лъжата. Как искате да узнаете истината? Е добре, как ще ни докажа, че той, който вярва в лъжата, не може да узнае истината? Викам, ще ви докажа. Доктор Зорге дава информация на Сталин, че на 21 юни 1941 година Хитлер ще нападне Съветския съюз. Обаче Сталин не му повярва. Защо? Кажете вие, защо не му повярва? Аз ще ви кажа защо. Защото е повярвал на неговото разузнаване, че няма да нападне. Той е вярвал на неговите лъжливи разузнавачи. Ти откъде знаеш тия работи? Че аз да не съм паднал от луната, викам. Тия работи сме ги чели, видели сме, слушали сме. Не може да вярваш на истината, ако си повярвал на лъжата. Затова сега, брати и сестри, огледайте се от вас и аз и вие, дали нема някаква лъжа в живота ни. Дали нема лъжава да сме издигнали некой идол тук и да викаме, той ще оправи България. Оне ще оправи, защото аз съм свидетел, нали? Аз си бех на село, ама сестра Райна вика, къде ходиш бе, на село бех? Ма вика, знаеш ли какво събрание имаше? От такава манифестация, от Плиска до Орлов мост. Народа вика, искаме си цар. И добре, вика, ми какво стана? Ми ние вярваме, че цар Симеон ще оправи работа. Ми добре, нека да го оправи. Ви оправи ли? Не я оправи. Сега друг ще го оправи. Трети, сега пак се събират, викат по улицата, сега ще издигнат някой, той ще оправи България. Нема да я оправи. Защо? Защото не е по силите на един човек. Който ще да е? И цар, и генерал, какъв ще да е? Кой може да оправи България? Бог! Народа, ако извика към Бога, както израелтаните, милост Господи, нещата се оправят. Той знае как да ги оправи. Той знае абсолютно всичко как да стане. Колко и да е объркано, той може да го оправи. Той, Бог. Затова не се поддавайте на разни внушения сега. Тия такива, не знам какви съвети ще правят, това нищо няма да направят. Нищо. Нема да стане. Програми сега искат програми. Тая програма, оная програма, всяка партия има програми. Всичко това е ветър и мъгла. Ни една от тия програми нема да успее. И нема да им успее. Ако зад тая програма не стои, е това. Божието слово. Ако това го няма в програмата, нищо не се получава. Защото такава програма няма да бъде благословена. И тия програми Господ ги отпърне. И ние виждаме, че 1, 2, 3, 4, аз съм на възраст вече и знам още от времето на Димитров колко много обещания, какви ли не обещания, аз помня ти обещания. Нищо не се изпълни. Нищо! Само обещание. Обещавай!
И така поканиха моето село Долно Камарци, там членовете на партията и казват: абе, ти имаш голем авторитет, тук хората те почитат, уважават те, дай да те направим кмет. Че ти върви пенсията, ще взимаш и 7-800 лева заплата, едно синджирче, върти синджирчето, свиркай си и си живей. И викаме, какво трябва да направя? Ами как, какво бе? Ще обещаваш. А какво да обещавам? Ами всичко. Ма как всичко бе? Абе какво ти дойде на ум, обещаваш? И после като стана кмет и нищо не изпълна, тогава какво ще правя? Ма много лесно е бе. И какво е лесно? Какво ще правя, като не съм обещал съм нещо и не съм го изпълнил? Абе човек, пак обещаваш бе. И как пак бе? Еми е така. Дойде некой дядо и вика: абе, ти обеща, че ще направиш тук улиците на селото. Какво направи? Добре бе, дедо, ще ги направим, бе. Няма проблем, бе. Ще направим улица. Сега няма пари, ама като дадат пари, ще оправим. И живота вика си върви, взимай си заплати си свирки. Обещавай. Обаче Библията казва, неразумен човек прави прибързани обещания. И тия човеци, които обещават, си въобразяват, че няма да отговарят. Но ще дойде време, когато ще трябва да отговаряме за всяка празна дума, за всяка мисъл. Всичко ще се разкрие. Всичко ще стане ясно. Идва видов ден. Наближава този ден. Идва видов ден. Но помнете, не се страхувайте, каквито и събития да стават, каквото и да става. Нали, ние четеме в какви язви ще дойдат. 7 ангели ще дойдат и ще изсипат 7 язви върху земята. Вие ще бъдете опазани, защото така казва Исус. Няма никой да ви вземе от ръката ми. Никой не може да ви вземе от ръката ми, защото ми се даде всяка власт на небето и земята. Всяка власт. Исус има всяка власт над небесните, земни и подземни неща. Освен това, тия, които сте в моите ръка, сте и в ръката на моя отец. А от ръката на моя отец никой не може да грабне, защото той е по-голям от всички. Той е по-голям от всички. Не бойте се от тия, които ви заплашват, че това ще стане, че онова ще стане, нищо няма да стане. Пейте и славете и прославяйте Господа в най-големите катаклизми, които и да стават, да пееме, както Моисей изпя една песен, която минаха през Червеното море. Бог духна, сега философстват разни там археолози, роват и казват, тогава имало някакъв проход там, нали, и той го е знаел Моисей, и било само до колене, и те са минали по това, па и ми после, като дойде по прохода тия фараоновите войски, какво стана, що се издавих? Ми те не са знаели прохода. Ние вярваме, аз вярвам, че Бог е духнал и морето се е разтворило. Това вярвам. Това пише, това вярвам. Веднъж един брат го попитаха: абе, брат Петре, той Петър се казва. Абе, брат Петре, ма ти вика, вярваш ли, че кита е глътнал, вика и он. Кита има, вика, малко гърло и не може да мине и он през гърлото. То пише една голяма риба, ама някой са го превел кит. И брата казва, така пише, брат. Аз вярвам, че и он е бил три дни в утробата на риба. Както? И Исус три денонощия долу в тъмницата. Ако пише, че и он е глътнал кита, пак ще вярва. И той си съна. Вярваме на това, което говори Господ. Вярвайте го и не се колебайте. Ама аз съм много грешен, ама аз съм не знам какво, ама аз имам наследствени обременности, ама аз не знам какво съм правил. Никой не може да те грабне от ръката му. Никой не може да те грабне. Ще дойдат вълци, които да се опитат да ви грабнат.
Дръжте се за Исус и затова ви казвам, много книги дойдоха от запад, от изток, от юг, отдолу от Атон. Писат дебели книги, големи, за вярата, за Бога, вътре го нема Исус Христос. Не ви съветвам да ги четете. Щом го нема Господ Исус Христос, отдръпнете се от тия книги. Защо? Защото ви отклоняват. Няма друго име дадено на човек, чрез когото можем да се спасим. Друго име няма, освен името Исус. Исус Христос от Назарет, от Давидовото потомство. Това е нашия Спасител. Слава да бъде на името Му. Ние ще се молиме сега. На Него уповаваме, към Него викаме. Милост да покаже към всеки един от нас. Ние сме опитали Неговата милост много пъти. И сега вие, които имате проблеми, и аз имам малък проблем, поради неразумно поведение, в т.е. отхода леко облечен, не се обличам и настина. Нашите възможности, ако са ме служили на снега там антихристите, Господ ще ме запази, ама когато аз не се пазя, когато аз не се паза, нашето тяло е подвластно и на стихиите, но грешка правим, като не се пазим. Защото сега това може и да пазим сега тая сграда тук, да се разруши. Отгоре, ако има пробив на покрива, да не обръщаме внимание, ако нещо се руши, да не обръщаме. Задължени сме. Защото нашите тела са храм на Святия Дух. Нашите тела са храм и ние сме задължени да ги топлим, да ги пазим, да ги обличаме тия тела, защото Господ иска да ги употребява. Бог да ни благослови. Ако някой иска да прослави Бога, че Господ е извършил нещо в неговия живот. Мога да кажа и не съм. Кажи. Милата събота, намирам се изведнъж в една стая операционна, като правят операции. Да. Влязам вътре, имаше две медицински сестри. Нещо си вършиме техни работи. Едната показа един стол, седни. Седнах, чаках малко, чаках. Викам, за какво ми извикахте, каква е причината. Тази жена седеше на една масичка и си пише в една голема тетрадка нещо. Само подигна глава към мене, погледна ме и каза, трябва да ти смениме сърце. Какво му да моето сърце? Не ме боли, то си ми е добро, не се оплаква. Тя отвори нещо като компютър, погледна път вътре, повика не. С това сърце не може да караш още дълго време. И в този момент се отвори вратата, влезна друга медицинска сестра и на поднос видях с очите си как носеше едно сърце и го остави на масичката. И тази сестра, която пишеше, пак ме погледна и каза, това е твоето ново сърце. Трябва да го сложим в него. И се събудих. Какво е това ново сърце? Новото сърце е пълно с какво? С любов. Какви са Божите заповеди? Да обикнеш Господа своя Бог с цялата си душа и с цялото си сърце и с всичкия си разум и с всичките си сили и ближния, както себе си. В това, на тия две заповеди се крепи закона и пророците. Всичко се крепи на тия две заповеди. И това ново сърце, което иска да имаме ние, е да обичаме. Да обичаме хората. Да обичаме човеците, да обичаме братята, сестрите. Да обичаме и враговете. Да обичаме и враговете.
те, които не мислят зло. Защото ако ние имаме това знание, което Исус знае, какво ще стане с тия, които не се покаят и ни мразят, или ни правят зло, или ни клеветят, или ни удумват, ако ние знаем какво ще стане с тях, ние няма да ги осъдим, ние ще ги обичаме. Защото само той знае какво ги чака. Който нарече брат си безумен, без причина, ще гори в огъня на този ден. Това са думи на Исус, не са мои думи. 5 глава, 23 стих, ако не се лъжи. Който нарече брат си безумен. А те какво правиха, когато той върши чудеса и цари, т.е. слепороден, и цари го, те го извикаха. Кой те цари? Ти сляп ли беше? Сляп беха, сега виждам. Кой те цари? Исус? Христос, той ми цари. Ние знаем, че този човек е грешен. Не може той да ти цари. Дали е грешен, аз не знам. Ама знам, че бех сляп и сега виждам. Извикаха родителите. Той ли е вашия син? Беше ли сляп? Това е нашия син. Беше сляп, роди се сляп. Но кой го е цирил, как станало, не знаем. Какво правеха тия човеци? След това изцерение му казаха на Исус, че той е луд, че той не е на себе си. Той не е на себе си. Е, тия грехове са страшни. Той знаеше. И затова, когато го разпъваха на кръста, каза: Отче, не им зачитай този грех. Прости им, Господи. Прости им, Отче. Те не знаят какво правят. Не знаят. И пред него няма да мине абсолютно никакъв хитрост, никакъв номер, нищо няма да мине. Нищо не може да мине. И затова ние с треба християните сме призовани да бъдем великодушни. Великодушни. Когато чуем за себе си клевети, клюки, Боже, прости. Господи, не им зачити това. Но за съжаление има такива случаи, където нали, на времето съжалявам много за тия сестри. Аз ги почитах, уважавах ги, те водеха две сестрински събрания. И беха си изказали в тия събрания, когато при нас Господ действаше в Първа евангелска малкия салон за нула време там, за може би по-малко от година, над 100 души беха изцерени от най-различни болести. Господ ги цари, не ги царяма. И те се завидяха, озлобиха се и почнаха да го Петър Велев е мошеник, шарлатанин, той е маняк. И идва на краси Аначко баща му, вика, аз бех и на двете събрания, така говорят против тебе. Аз се молих за тия жени и казах: Господи, моля те да им простиш, защото те не знаят какво говорят и не знаят какво правят. Но Господ ми отговори: няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Знаят. За съжаление, тия сестри се разболяха от рак. Всички евангелски църкви се молиха в България и в чужбина, по Швеция, по Америка, но си отидат. Бог като каже една дума, словото му, запомнете го това. Който нарече брат си безумен без причина. Без причина. Ако има причина, ние знаем, че идват тук хора, нали, обладани, натоварени, демонизирани. Те са демонизирани, те се виждат, те са такива. Затова внимавайте какво говорите, за да, да не би да се случи така, че това слово да се изпълни и върху нас. А това идва от завист, от злоба, от къде идва. Не дейте да слушате и тия приказки сега. За управници, той е луд, той е ненормални, кона е такъв. Не го говорете това. Не дейте да говорите, ще пострадат. Всяка държава си има архангел. Има архангел, има власти. Има власти, небесни власти. Има херовим, има серафим, който воюва княз на България, в небесните места. И когато говорим против властите, управниците, ние настроиме тия херовими срещу себе. После работите не върват.
Дай Боже, Господ да ти даде такова сърце, което да бъде пълно с любов към всички брати и сестри. Сега аз преди да станат тия събития, го казах на някои хора, на Димчо казах, това беше миналата седмица, преди една седмица, практически преди 10 дни, сънувах сън, че два самолета идват от юг и там некъде към Овча купел. Един я носеше една бомба и я изсипа бомбата, тя гръмна. И в София стана мъгла. Дим. И в този дим втория самолет слезна ниско на 2-3 метра и така лети по улиците. Така че тая мъгла в време на дим и на мъгла не бива да взимаме много сериозни решения. Да внимаваме къде отиваме, какво говориме, какво крещиме, какво викаме, защото за всичко ще отговаряме. За всичко ще отговаряме. Не викайте той е долу, он е долу. Това не е наша работа. Ние ще се молиме, както и преди, и сега ще се помолиме пак. Господи, очисти България от пладнешките кръци, разбойници и грабители. А той знае какво да прави. А това му е угодно. Ама не мога да кажа, аз той е грабител, он е грабител, той е бандит, он е... Не знам. Защото не знам. И така. Ако има нужди, казвайте. Да се моли. Брат Филип. Да се помоли за Бойко Борисов. Моля? Бойко Борисов. Бойко Борисов е бил в болница, нещо прединфарктно ли е, какво ли е. Едни говорят едно, други друго. Ние сме задължени за всеки човек. Моля? За брата, когато той говореше, да. Дойде ли тоя стихка? Цар Давид в псалмите се моли. Сърце чисто сътвори в мен, Боже, и дух постоянен, а преди е каза праведен, обновай вътре в мен. Амин. Затова за управниците пише молеце за всички човеци, за царе и всички, които са високопоставени, за да помири тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. Като за управниците не е казано дали са лоши или добри. И последно, когато ти говореше там миналата седмица, когато беше началото на протестите, така ми е мисъл, че тие, които предизвикаха протест, те ги сега ги организират. Еми, така е. Те си знаят, Господ знае. Сега, да не се забъркваме там, нямаме работа. Аз ви казвам, някои от вас не знаят. Но аз се забърках на времето така. Минавам по край Народното събрание на 3 март. Нещо е било празник, ходил съм некъде на църква и минавам по края то. Там 3 март е национален празник в България, нали, строени войски, там почетни роти. И Желю Желев говори. Обаче не се чува нищо, защото народа обиколил Народното събрание и всички крещат. Желю е Ченге, агент на КГБ. И аз се смесих там с народа и тоя дух ме хвана и мен. И аз почнах да викам заедно с други. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. Обаче те почнаха да кълнат. Проклет да е, Желю! Проклет да! И аз тогава викам, а не, тук ме не, не мога да кълна. И се прибрах. И през нощта сънувам сън. Настанал е страшния съд. Господ е на местото там на паметника на Иван Вазов, а между него, а ние сме събрани вярващите на площада пред Александър Невски. А между него и нас има голяма пропуст, може би, колкото е дължината на салона. Громадна пропаст, той е от другата страна. И аз застанах пред всички и си казвам сега, Господ ще ме похвали. Сигурно, дето нали, проповядвам това и съм викал сега нали, там против Желю Желев. Но той отвори една книга, която е, може би, 2 метра, така грамадна книга, разтвори я и започна да чете. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал Желю Желев Печенге, агент на КГБ. И така се събуди. Всичко се записва.
Всичко. И един ден ще отговарям. И тогава реших, нямам работа там по митингите, той е долу, он е долу, и там и клетви се изговаря. Проклети да са тия, проклети уния. Исус казал ли ние да кълнем? Благославяйте, а не кълнем. Ами ще продължим да се молим, се молим и за Бойко, получила и криза, ще се молим. Кажи, ама ти дигаш ръка, ама ръката ти е за стълба тук, и аз не те виждам. Е точно зад дървото е. Как се казва? Лина. Илина Малина Илина. И оттекла ръката. След операцията е на лимфите, сигурно. Ами, добре, ще се моли. И за тебе. Бъбреците как? За бъбреците. За бъбреците. Ще се молим и за Цветелина, която ми се обади, каза, че има бъбречна криза. То много боли бъбречна криза. Бог да помогне да изсвърли тия песеци там и да нема възпаление. Искам нещо да кажа. Да? Че бяхме с Светла в неделя, нали, на цара Сен там в клубчето има събиране. И там казаха, че са празниците Има там жестока война. 50% от нигерийците са мюсулмани, 50% са християни. Да, аз подробно... И водят война помежду си. Казаха, че те така са спаси молитва и че са извоювани в победи. Тези жени и нигерийски. И че на тях Бог им е говорил, казва им е за България. Нещо им е казал, им казал даже идете и споделете опита. Тоя смисъл, вашия опит, говорете, идете и говорихме за България на няколко пъти. И те миналата година са дошли, ходили са в Ерусалим и Бог отново им казал, идете в България, защото ако не отидете, че там предстоят промени, предстои избори. И те са дошли на 3 март миналата година. Са дошли, са говорили и отпуснаха запис кратък на тази среща. Еми, какво да правим в България? Да се молиме. Ние нищо не можем да направим, освен да се молим. Че, моля, че Бог се народи да избрави, че да, в смисъл да упоръжат народа, да говориха, че българския е не е случайен народ, че с много бедни и славно минало имаме, че сме тук на кръстопът, че е важно да се оправят нещата, нали при нас, че имаме ключово положение, как се изразиха те. И че трябва да просто после молитва за стъпничество, такава молитва, как се казва, за България. В този смисъл, окуражаващи дори. Няма да се оправят нещата, ако българския народ не се покае. Когато народа викне към Бога, както Израел викаше към Бога и Бог им пращаше управници, които да изведат народа. Когато народът се отклоняваше, им пращаше управници, които да ги мачкат и да ги тормозат. Това е и България. Това е абсолютно навсекъде. Сега аз знам, правят има разни такива за възкресение на България, не знам кого постат, викат, не знам кого правят. Нищо няма да стане без покаяние. Нищо.
сега пробиват небето, не знам, пробвай сега в небето, пробихме утре, България става рай. Не може да стане рай. Рай се прави от Господ, не се прави от човеци, особено ако са разбойници. Какъв рай ще направи? Кръци и разбойни. Ами да дойдат, нищо да дойдат. Нека да дойдат, нека говорят. Да. Ама какво е в... знаеш ли какво е в Нигерия? Еми, не знаеш. Преследват християните, избиват християните. Това е в Нигерия. Вие какво си мисли? Там е рай. Избиват Нигерия, избиват християни. Северна Корея. В Индия. Ние имаме една страна в Индия. Оттам се обажда, вика тук... убиха маса християни. В Индонезия на времето избиха маса християни. И след това какво стана? Стана това, че дойде една вълна и ги помете там. Сега той е казал, он е казал, ние приемаме да се молят за нас, а не да ни дават такъв, какво да правим. Ма какво казват? Ма това сме го слушали, бе. Това сме го слушали, като станаха промените. България ще изпрати хиляди мисионери по целия свят. И изпрати ги. Къде? Изпратили ги. 1,5 милиона българи. Ама те мисионери ли са или отидоха там да богатеят? Отидаха там, за да преживеят хората, нали? Мисионери, аз знам колко мисионери. Има двама в Китай, българи. Има няколко в Индия, българи. Има няколко в Африка, но са мисионери, отиват там, за да разпространяват Евангелието. Това са. А другите отиват, както и в Америка отидаха, и се бият там. Пастирите се сбили в 50-ната църква и целият свят научи, че пастирите се бият. Мисионерите отишли в Америка и си раздават юмруци. Защо? Кой ще вади? Сега са в мир. Сега казаха, в Чикаго вече църквата се е помирила. Има той, този, кажи го бе, брат Илия, сега са в мир. А преди това са се били там. Мисионери от България. Велики работи не говорете, правете малки работи. Малките работи правете, смирявайте се, за да може Господ да действа чрез нас и чрез вас, да може да се спасат душички. Знаеме, нали? Краси, Аначко. Какво беше? Война. Отворихме небето. Сега. Нито един българин няма да отиде в ада. Всички българи се спасяват. Всяка година по 1 милион ще се спасат. И какво стана? Нищо и половина. Е, какви сте пророци? Какви беха? Кажете вие. Лъжливи пророци. Какво отвориха? Нищо не отвориха. Напротив, църквите опразнеха. Църквите опразнеха. Сега ние ходихме на едно общо събрание тук и поканиха в Конгрешанската църква методисти, баптисти, 50-ни, конгрешани, Божия църква и не знам колко. От всички църкви половината салон празен. Половината салон празен. И проповедта беше и царителната сила на Бога. Какво е това? Какво стана? Еуфории, такива емоции. Ама трябва работа. Исус каза, иди работи на нивата. Иди работи на нивата. Не отиди на нивата да вилнеш там и да викаш ура. То ще викаме, когато му дойде времето, ще прославяме Бога. Ама работи, работи. И един, който имаше една дарба, като бойки като тебе, ти знаеш ли каква хубава дарба имаш? Помниш ли? Какви точни видения ти се дава? Ама и ако ти се дава, ти мълчиш, да знаеш, че един ден ще отговаряш пред Бог. Защото като имаш дарба и я заравяш, ще дойде време и Исус ще каже,
Аз ти давам на тебе дарба. Еми ето ти е Господи, аз знам, че ти си сееш, жънеш където не си сял, взимаш където не си оставил. И тия всеки един от нас има някаква дарба. Господ ни е дал дарба. Щом е кръстен Святия Дух, Бог ме е дал дарба. Тая дарба да се развива. Един трябва да благовества, друг да помага. Има дарба на помагания. Друг, трето, четвърто, всеки един нещо да работи. За да може да бере препечелени нови души. Труд се иска. Труд! Добре. Нали? Бог да ги благослови тия хора от Нигерия, да ги помилва, но ние сме се наслушали на такива откровения, че България до година, нали, две трети от българите са покаяли кръстени Святия Дух и нищо не стана. Кажи па. Казвай, Панчо. Нещо искаш да кажеш? Казвай. Вчера бях на патриаршката литургия и патриарха каза, че иска единение в Търково. Какво иска? Никакви разколи и никакви такива неща. Той е за мир в Търково. Това са приписки на уче. Между човек да си мисля дали по телевизията или как пред протестиращите ли да излязат свещеници и да говорят на Бога. За да може този народ да чуе. Защото явно, че между тях няма такива и никой не излиза. Е, снощи във Варна се молиха за това, който се е самозапалил. Има един, който се е самозапалил, един я умря, другия сега се гърчи па гони. За какво се е самозапалил и той не знае. Но се молят за него, да се молят за тяла България. Е, днес се е запалил във Велико Търново. Моля? Във Велико Търново се е запалил и друг. Еми, мисля, толкова разбрах, че е запалил, че иска кмета на Варна да се махне оттам. Еми, какво е това? Еми, това ли е? Ама какво е това? Иска да бъде неговата воля. И не става, избрали са го кмета, хората, станал е кмет, да се махне или се запалвам. Кво е това? И ние го мислиме за герой. Ами не е герой. Това, човек, това иска да бъде неговата воля. Не, нема да стане неговата воля. Парламент има християнин. Има християнин шеф на икономическата комисия. Казва се Мартин Димитров. Да се молиме за него и за всички други християни. Ако могат нещо да направят, дори ако могат да влязат в това правителство, Бог да ги подбуди какво да направят. Но да направят нещо, за да има просветление. Абе, ако не се поправя, нищо не мога да направят и не бъде в това обучение. Стига с тия правеници. Те не могат да правят нищо. Ако ти не се покажеш и аз, тия човечета нищо не могат да направят. Три години и половина град Павел, те нищо не направиха, не се покая, да се покаят за властта, която им дал Господ, че не е използва както трябва. Ама и две са покаяне, ние бе Христо, не те, а ние се гледаме на другите. И те се покажеш. Първо ние се покажем. А не те. Те са християни. Ние се молиме. И ние сме християни, но и казвам, Господи, разкри кръците, разбойниците и пладнешките, какви вика там, грабители. Обаче, ако в нашите домове има крадени предмети, Господ няма да ни чуе. Що? Защото ние сме кръци. Ако в нашите домове има крадени предмети, откраднали сме ги от завода, от не знам какви си, нали, ние като се молехме за някои сестри и се казва, краде. И тя, кой? Аз да крада? И Святия Дух каза, книги, книги. И тя, о, да, една страна, нали, беше болна. Да, вика, аз ходих в руската книжарница и там книги са много ефтини и никой не ги толкова, нема и контрол. Гледам някой, хареше ми, сложа я в пазвата, излезна си и си краде книги жената. Едно момиче се каза, че краде, то пък краде цветя. Като обикаля по градините и събира цветя и краде и си носи дома цветя. Един друг отиваме болен, умира в брат от 50-та на църква, с брат Томи. Отидахме там и Томи към брат пеше, казва ми, че този човек много е крал. Много е крал. Викам, брате, какво си крал? Кой? Аз една игла не съм откранал.
Жена му вика, аз стига, не си откранал. С домакина на те където изкарвахте, вика, с една фактура по 5 камиона и ги продавахте житото и си дадахте парите. И той, да, ама то те където си е наше. И ние викаме и той вика, заедно с нас, нали, брат от 50-та църква, да Господи кръците ги излови. И какво си ги излови? Какво става? Димчо е прав. Ние да се покаем, ние да се очистиме домовете. Още има наши брати и сестри, отидеме вътре в домовете, има окултна литература, магиосническа, не знам какви буклуци, какви лъжи. Ето, ти казваш да отидат. Руса е отишла. Оня ден отишла там на това, да им говори пред Народното събрание и казала, брати и сестри, няма да се оправи България, ако не се покаеме. Дайте да повярваме Бога да се покаеме. И те, бе, я се маха и спова Бог от тук, бе. Ама има Бог, ще отговаряме и има друг живот, има възкресение. Една друга стена. Усмихнал си и какво възкресение? Има прераждане, нема възкресение. Не ви какво да правя с тия хора. Не може да има прераждане, или възкресение, или прераждане. Не е верно, има прераждане. Ще се природиме, после ще бъде по-добре. Как да говориш на този народ? Как да говориш? Господ ще заговори с шамарите и тогава ще се напълна църква. Ще стане, нема, това там върви. Ако ние не работиме, той ще заработи. Не знам, дано да е тая бомба, дето я видях, дано да е тая бомба, че пана правителството и се създадоха тия демонстрации, но аз видях тъмнина, в цяла София дойде тъмнина. И той е втория самолет, лети по улиците на 2 метра над хората. Какъв е този самолет? Това не е благословение. Това е бунт, анархия. Анархия, бъркотия. А Бог е Бог на реда, не на анархия. На реда. И се получава това, което Йосиф Флави го пише в неговата книга. Преди революцията, преди възстанието на евреите, всички беха против всички. Един куп партии. Фарисеи, садукеи, зилоти, иродияни, не знам какви партии. Това са партии. И тия партии всички беха против всички, а заедно против разума. Това са думи записани от Йосиф Лазар. Всички беха против всички, а заедно против разум. И това, точно това става сега в България. Всички против всички, против тия не искаме, а ние никой не искаме, ние и какво искате? Питат ги, да, вие какво искате? Абе, не знам. Не знам. Ние искаме да не ни ограбват. Да плащаме толкова, колкото сме изразходвани. Сега моята съседка дойде с нощи, нали, аз си горе-долу, моите сметки са нормално. Сега пускам една духалка там, през зимата, през студа. Тока ми е 39 лева, 40 лева. Не е много, защото използвам ток. Обаче тая жена идва и ми показва, вика, за този месец съм извъртяла 30 кубика топла вода. Аз вика, това ме изобщо не съм се капал, защото съм болна, измия се. 30 кубика! А викам, тя е сгрешила, бе, сигурно са 3. Ходих, разправях се до директор, ще си платиш и после ще видим, ще уредим. И аз съм вика с 180 лева пенсия. Какво да платя? 30 кубика. Е, това е грабителство. Ама защо е допуснато? Защото не сме си на място. Ако слушате гласа на Господа, вашия Бог, и вършите това, което угодно на Него, тия, които ви притесняват, ще ги докарам да ви се умилкват. Бог го казва. Тия, които ви измъчват и ви притеснявам, ще ги докарам да ви се умилкват. Ама ако вършите това, което Бог казва, ако се покаяме искрено. Сега тия събития, верно е, патриарх избраха, дай Боже, той пък работил там по Северна България, разпространил около 1 милион библии заедно с Дешко Свиленов.
Това чух, че го критикуват, че разпространява Библии. Не е лошо, нека тия Библии да попаднат на добра почва, хората да почнат да четат, да се обърнат към Бога и нещата се променят. Добре, пак закъсняхме. Други нужди има ли? Може ли още нещо само да кажа? Забравих. По време на службата имах три видения. Едното видение беше една голяма бяла птица, лети над планински масив, който е залесен с борови гори. Второто видение беше една светкавица слезе от главния купол на храма. И третото видение беше Исус Христос държи едно агънце. Еми това говорим, никой не може да ви грабне от ръката, но боровите гори не са много хубаво нещо. Боровите гори стават само за материал и за огън. Не дават плод. Не дават плод. От бора нема ни ябълки, ни круши, нищо нема на бор. Има само шишарки. И тия шишарки са за подпалка. Какво означава това? Че Божият ангел или архангел или търси, минава над България и търси хора, които принасят плод, за да ги употреби. Плод да носи. Плода на духа какво беше? Мир, радост, любов, себевладение, вяра, кротост, въздържание. Има ли го? Добре. Друга нужда нема ли? Ако нема, да се молиме за тебе. За баща ти и за щитовидна жлеза има няколко сестри. Има една сестричка, Ани, знаете я вие, Господ и цири, Роберт сина и от цироза на черния дроб, но тя има проблем с тази щитовидна жлеза и при това и Паркинсон. Господ да се смири. За мен е без причина някакво такова напрежение, нервно напрежение, аз не мога да го обясня. Няма причина никаква. И изведнъж то те стега, не знам, няма причина, нека да те доса нещо да ти кажа на кръв, няма такова нещо. Идва нещо, стега. Дух, който иска да ти изкара от равновесие. Брат Димчо. Красимир, да. За децата? За? За мен. За тебе. За децата? Семейството. За семействата, има няколко семейства, християнски са пред развод, Господ да ги примири. Кажи сестро, по-силно. За работа. За? За работа. За работа. За голямото време, дясното голямо. За? За голямото, дясния крак. За дъщеря. За нашите семейства да се молим. Бог да ги докосне за покаяние. За семействата да се молиме. За покаяние. За покаяние на близките и родините. Добре. Божидаре, ти няма ли кашляш? За какво да се моли? За мен. За покаяние? А за изцелени? Вярваш ли, че Бог може да изцели? Да. Ако вярваш, Господ върши чудеса. Добре. И да се молим. Добре, кажи се, що там дигаш. За мен е за работа. За работа? За работа. За работа, добре. По принцип за всички, които... Айде да се молим. Кой може, как може. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че може ние, грешните човеки, да идваме и да заставаме. Пред Тебе, Господи, пред престола на Всевишния, и ние вярваме, че Ти ни чуваш, защото идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син. Ти го изпрати тук на земята, та всички, които вярват в Него, да не погинат, но да имат вечен живот. Ние Ти благодарим за Исус. Благодарим Ти, Исусе, за Твоята жертва на Голгота на кръста, за страданията Ти, за мъките Ти. Ето човеците Те унижаваха, хулеха Те, наричаха Те, безноем имат бяс и други, хули против Тебе. И всичко Ти издържа, за да може да ни привлечеш към Тебе Си. Господи, дай увереност.
вас, който се съмнява, ако има такива, че той е от твоите овци, че ти държи агънцата си и овците си в твоята си кошара. Слава да бъде на името ти, алилуя! Молиме ти, Господи, за нашите поклати роднини, привлечи ги към себе си, вкарай ги в кошарата, Господи. Слава тебе, изведе ги и тъй да познават, паша да намират, здраве да намират. Господи, молиме ти за работа на сестрите и братята, които са безработни. Ти ги знаеш по-отделно всеки един от тях. Мили се за тях. Промисли за работа. Ти виждаш този град всички свободни работни места. Насочи ги на там, Господи. Слава да бъде името ти. Помилвай ни, благослови ни, изцели ни. Изцелявай, Господи, души святи. Молиме те със силата на изцелението в Исусовото име. Изцелявай. Молиме те, Господи, изцелявай сестрите, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Молиме те за сестра Елия. Изцели я съвършено здраве и дай. Молиме те за Георги, изгори ракуито образование. Молиме те за Антонио. Махни това нападение на противника. Мир дай в душата му. Радост дай в душата му. Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти. Алилуя. Милост за Красимир, Господи. Опази Красимир от сатана. Опази го от изкушенията и съблазните на алкохола, на блуднически духове. Опази го, Господи. Опази го от славата и от богатствата. Господи, благослови труда му и бизнеса му, но го пази да не оставя цел пред живота си и забогатявания. Господи, помилвай народа ни, Господи, който сега се е объркан. Молиме ти за Бойко Борисов, не знаем живота му, но и той носи душа. Ето, твърди, че вярва в Бога, че майка му му е казала, като има проблем да се моли. Нека да се моли, но и ние те молиме, върни го от смъртва в живот и му подари спасително покаяние. Господи, помилвай народа ни, слава Тебе, алилуя! Отново те молиме, Господи, и тия събития са, може би, по Твоята воля, да бъдат разкрити всички грабители, които ограбват народа с високи сметки за ток, за парно, за вода и надписват и ограбват народа. Ние те молиме тия човеци да ги разкриеш, да ги изобличиш. Господи, помилвай страната ни. Знаем, че си го допуснал, защото сме се отклонили от Тебе. Помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Помогни ни, Господи, да не ходиме в тъмнина. А тъмнината означава омраза. Тъмнината означава неверие и безбожие. Господи, тая тъмнина да се вдигне от България и нека слънцето на правдата да дойде. Господи, огрей България, той народ да повярва, че от небето идва всяко благо даване. Господи, помилвай ни, Сине да ви усмили се за нас. Милост, Господи, за Петромир, милост за сестра Тенка. Изцели я, Господи, да няма никакво осложнение от това падане от този удар. Смили се за Бойка, смили се за Цветелина, смили се, Господи, за всички други сестри и братя, които са атакувани, Йонка и майка и Русица. Русица и Наташа са без работа. Промисли за работа. Мария, Господи, помилвай, която е със Исус. Милост за Твоя народ. Милост за Твоя народ. Моля Те, Господи, помогни на Божидар, дай му спасително покаяние, искрено покаяние и пълна промяна. И на него и на майка му промени сърцата им. Ти си мощен да изцелиш кръка му. Промисли, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Ти за малка Бойка, Господи, за работа. Молиме Ти за тия нигерийци. Помилвай ги. Благослови църквата си в Нигерия и опази ги, Господи, от враждата и омразата и убийствата, които стават там. Молиме Те, Боже, защити нашите братя в Нигерия, защити нашите братя в Индия, защити нашите братя и сестри в Китай.
Слава Тебе, благодарим Ти, молим Ти за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят, които са отишли там да работят. Нека да се намерят Тебе, Господи, да намерят това съкровище, да намерят оня писер, който се казва Небесно царство, и да се върнат богати духом. Господи, слава Тебе! А всичко останало ще им се прибави. Помилвай ни с нас и в нас остани. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти за всеки един от нас. Господи, помилвай ни. Молиме Ти, Господи, за Марин от Варна. Смили се за него. Стопи раковите клетки. Молиме Ти за Георги. Стопи раковите клетки. Молиме Ти, чери ги, Господи. Молиме Ти за брат Пламен в Франция на лечение и цели го да се върне съвършено жив и здрав. Молим Ти също, както предложи брат Панчо, да влезнат в Народното събрание християни, помазаници от Господа, и те да бъдат канали за благословение на България. Господи, опази народа ни от духа на Антихриста. Молим Те, изкорени този дух на безбожие и на богохулство от страната ни, Господи, помилвай. Молиме Те, помилвай страната ни и народа ни. Слава Тебе! Благослови ни, помилвай ни с нас, в нас остани. Слава Тебе! Поклон на името Ти. Алелуя! Алелуя! Слава Тебе! Същи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме. Ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, силата и слава от век веков. Амин. Който роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение влезе от небесата и се въплати от Духа Света, Дева Мария, и става човек, и бе разклад за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак се дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Духа Света, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророк, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Казвам ви. Значи за безработните, виждам една жена, стои на края на една нива, която е разворана и са вече започнали да излизат тръпчета. Заелия. Виждам едно малко вентилатор, че тук се върти през китовидната железа. За Бойко Борисов. Виждам
че държи гол меч от лявата ръка, който сочи нагоре към тавана. Когато се молеше да се дигне тъмнината, която се намира над България, значи виждам много силна буря, вали дъжд и една кола запалила фаровете, върви пред бурята. За българите в чужбина чувам две думи, не мили, не драги. За Марин виждам как се качва по една огромна скала, хванал се за едно въже, което явно горе за дърпа нагоре. За християните в правителството виждам Мартин Димитров с група хора плува с едно малко корабче в морето. Еми, той си ходи на църква някъде там. Корабчето е църквата. Аз видях, че се записа това нещо и каза, това ще стане. Че ще влезе. Какво записа? Така ще стане. Че ще влезе. Алилуя! Алилуя! Сега благодатта на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С Църквата Христова на това място, Амин. В този град, Амин. И в цялата ни страна, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Докато се молеше образа на Исус Христос. Еми Господ е тука и се моли заедно с нас. Брат Петър, много ме боли и крепя десни. Ще се помоли. Нема там нещо. Yeah.
го знам това. Или са диагностика, това е ясно. А, или са диагностика. Не, никакъв случай. Не е хубаво това, това е окултизъм. Това е предсказвателен дух. Аз знам, и аз познавам, той го знае, защото на нещо му говори. И после негова книга има там, на Димко, казва ми се. Казва ми се, войната има едико. Казва му се. Но не му се казва, окото ми казва, а му се казва някакъв дух. А уж гледа в окото. Бегите от тия Ирица. Брат Петре. Аз искам да покажа нещо. Моята дъщеря е по-малката вече от 2 седмици и една вън. И аз в начало, да, аз ти кедвах преди, че тя не е добре. И аз се обажах от първата седмица на мъжа и той казва, че била при него, но била само един-два дни. Вчера пак с него вика, че ще дойде, той така си говори, ама къде никой не знае къде. Мариела, да. Мариела, да. Мариела се помоля. Тя трябваше да влезе в болница, но не се криеме къде. А тя не е близо да влезе. Да, и къде не знам. Господи, молиме се за твоята гостадо. Мариела, къде се е скрила? Ти знаеш, Господи. Върни я. Господи, освободи я от всичко, което я тормози и я смущава. Всеки болестен и нечист дух, в името на Исус да напусне ума, сърцето и волята на Мариела. Всеки заблудителен дух, в името на Исус, връзваме ми нечистивци, на вношение или самовношение, вън от ума и отивайте там, където Бог е определил място. Господи, дай ум Христос. Господи, помилвай я. Помогни да се смири, да не се препира с лекари, доктори, Господи. Помогни, защото те нищо не разбират и лекарите. Смили се за нея, Бърния, Господи, моля се, чуй молитвите на майки. Господи, ние се присъединяваме. Господи, знаем, че ти повече обичаш и от майки, и от всички нас. Ти си умрял за нея. Помилвай, помилвай тая съжичка. Господи, спаси се за нея, за Мариела. Боже, помилвай я, върни я при мъжа и върни я в дома. Върни я в дома, Господи. Слава да бъде ни. Твоите да се оставим. Алилуя. Значи виждаме ние прибрихте гирлянди като тия по нова година и между тях сини точки. Такива като блещукащи светлини. Чувам нещо, ама не знам дали от Бога да кажа в гората. Дали в гората се е скрила, не знам. Не потвърждавам. Некакво заведение, където има нещо. А тя не хвали ли тя по скринци? Тя па не хвали ли по заведение? Такива гирлянди нещо. Белезница на ръка. На една ръка. А другата част на белезница къде е? Само едната видях. Белезник на ръка. Не ми ще продължи. Това е знала от дявола. Абе дявол с каравата, въртия му каравата. Аз му казах това. Да. Значи... Нормално се говори, всичко е добре да. И накрая вече като каза срещу майка си и той тогава и каза, ама тук има че нещо, не може. Да, че ние сме в кара. Не може. А от самото начало, още за първи път, като и се е случило, тя е била на арогарата. Аз си заобщо не съм дала. Да. Заобщо не съм се не я знаела. После го научихме от мъжа. То, има нещо, тя нещо за нея е обидила нещо там по арогарата, не знам. Но имаме една сестра. Наша сестра беше спортистка от доктор Олова. И се наредили на една опашка там и един дошъл един полковник там от МВР и ги прередил всичко. И тя казала, дългаро полковник, тук има хора за вас, вие тук да не сте мило помада. И той казал, няма ако има. Тя казала, Господа те благослови. Какво? Господ ли? Извика два милиционери и я закараха в тук манастира, къде беше тук за челопе.
там някъде в гората, ходихме да я видим. Отиваме там и вика една циганка и казала, сега ще дадат една шепа лекарства, нареди си ги тук отвътре. А той на не е така, да не ги пие, да ги слага до долу, да ги вика после да, да ги изплюва. Обаче тя като ги изплюва и отишли при професора, той почва да задава въпроса, какво има ти към Господ, кой е мият съм християнка, вярвам Господ, какво там? Той казва, извикал санитар. А вие на тази жена дадохте ли лекарства? Ми дадохме, и тя спили ги, ми спи ги. От тя ги е пил. И отидаме цяла делегация, пламен, такова, отидахме там. И след това те я съдиха, изкараха на съд тук, пред съда и тя казала, ако съм луда, не имате право да ме съди. Ако съм здрава, веднага трябва да ме пусне, защото той ме обвинява, че съм, нали, он е по-полни. Съм луд. Пуснаха, не оправдаха, ема си мина през сума разправи. За едно Бог да те благослови. И не, какво е казала? Изпитание. Много хубаво. Изпитание. Изпитание било за нея. Изпитание за нея. Имах един сън, брат Петре. Да. От Витоша все едно чувам глас. Погледни към Витош. И от Витоша пада някакъв като лавина, ама не лавина, а е земя суха и дига прах, ама толкова силна, огромна като лавина. И аз викам, леле, аз се намира някъде около Искъра. Викам сега това вълната, викам, ще бутне това. И в това време вече идва вълната, сградите се останаха здрави, всичко стъкла, всичко здраво, обаче като в твой сън мъгла се получи, и аз така се обърна с гръб към вятъра на духа за това мръсото, прах в духа и съня ми свърши. А? Пара, значи... Тъмнина. Тъмнината е омраза. Не, нямаше тъмнина, а просто мъгла от прахта, от тази мръсна прах, от като от тя не е пръс. Мръсна прах, тя земята не е мръсна. Ебе, като се дигне прах летно време, поне между... Да, не е мръсна. Мисъл, това ти е земя.